по време на най-голямото световно изложение за селскостопанска техника Агритехника 2023, което се проведе традиционно в Хановер, Германия, Case IH направи официално представяне на най-новия си и най-мощен трактор – Quadtrac 715. Заедно с премиерата на този флагман сред тракторите Case IH бяха представени и новите модели Magnum EFS Connect, Puma EFS Connect и Optum EFS Connect. Case IH Quadtrac 715 грабна вниманието на посетителите със своя изключително впечатляващ нов дизайн, излъчващ мощ и съвършенство във всеки детайл. В кабината на трактора са интегрирани най-новите технологии за модерно земеделие, включително най-новия терминал EFS Pro 1200, както и редица подобрения за отличен комфорт при работа. Кристиан Рамнек, продуктов и маркетинг менеджер на Case IH за Източна Европа, заяви: семейството на тракторите EFS Connect се увеличи с няколко нови модела, флагманът сред които е новият Quadtrac 715 с максимална мощност 778 конски сили и изключителните 3350 Нм въртящ момент. Това е най-мощният трактор в света, който е в серийно производство. Гумено-верижното му задвижване е специално разработено за по-малко отъпкване на почвата и е оптимизирано за работа с новата 16-степенна PowerShift трансмисия PowerDrive. Сред големите новости на Агритехника бе и новия Optum 340 EFS Connect, който е с 6,7 литров двигател Stage 5 и модернизирана трансмисия CVX Drive, която включва подобрения на хидростатичния модул и контролния софтуер, компонентите на трансмисията и задвижването, задния диференциал и задния ВОМ. Тракторът се отличава с нов дизайн и изключително обезшумена кабина, в която са интегрирани новия ергономичен подлакътник мултиконтролер и новия сензорен монитор EFS Pro 1200 с Bluetooth функционалност. Дизайнът на трактора е съобразен с перфектното разпределение на тежестта отпред и отзад, което го прави отличен за всякакви приложения в селското стопанство, включително с използване на предната навесна система. Сред акцентите на щанда на Case IH бе и новия трактор Puma 260 EFS Connect с 6,7 литров двигател FPT, за който Кристиан Рамнек посочи: този трактор има буст система за увеличение на мощността, която от стандартните 280 конски сили може да достигне при нужда до над 300 конски сили, когато става въпрос за тежки агротехнически операции в полето. Тракторът има също така и нов дизайн на кабината, която включва функции от серията Optum. Направените различни тестове показват, че това е най-тихата кабина в своя клас в сравнение с други марки от индустрията. Важен акцент на Агритехника беше и новия Case IH Magnum 400 EFS Connect, който е с интегрирана система за автоматично управление с възможност за изцяло дистанционен контрол и отлична прецизност на полето, без да има нужда от оператор в кабината. В контекста на електрификацията, Case IH показа по време на Агритехника и новия изцяло електрически трактор Farmal 75C Electric. Ключова новост на Агритехника бе и представената нова технология Connect Room Hub, която обещава да промени и подобри начина, по който земеделските производители следят и поддържат своите машини. Всички EFS Connect машини се наблюдават постоянно за оптимална производителност. Когато системата открие потенциален проблем, изпраща автоматично сигнал до сервизния център. Това значително намалява времето за реакция и предотвратява скъпи ремонти или спирания на работа, особено в критични натоварени периоди от годината. Системата работи на базата на изкуствен интелект, който експертите на Case IH непрекъснато обучават и доразвиват. За повече информация относно новите серии и модели се обръщайте към Titan Machinery България, официален носител на Case IH.